Миналата неделя се проведе поредният старт на българската интернет лига по Формула 1 на пистата СПА. СПА Франкоршамп е най-обичаната писта на пилотите от Формула 1. Трасето следва естествените природни линии между двата курорта в Ардените и се състои от комбинации от средно и високоскоростни завои. Състезание на СПА се провежда за първи път още през 1925 година. След това пистата претърпява доста промени, като последните са през 80-те години на миналия век. Удоволствието от надпреварите на СПА е допълнено от естествената красота на планината. Времето обаче е много променливо и се помнят доста надпревари, по време на които в едната част от пистата вали като из ведро, а в другата е съвсем сухо. СПА има разнообразни завои и дълги прави, предоставящи възможности за изпреварване и реално наблюдаване на бързината на отделните пилоти, сложните и дълги криви, най-известната от които е червената вода. Шампионът Тодор Василев от клуб F1 Racing отпадна след нелеп инцидент в началото на надпреварата, при който бе блъснат от полусъотборника си в отбора на клуб F1 Злати Вълчков. По това време двамата бяха водачи на колоната и имаха реален шанс за победата. Ситуацията позволи на Диан Костадинов по-бързо да навакса загубените позиции на старта, след като се поднесе левашки на първия завой и от първи изостана 8 веднага след старта. Така след първия завой поведоха двата болида на Turbo Racing, но в първата обиколка имаше и още два интересни инцидента, които разместиха пластовете. Димитър Дулички се завъртя на автобусната спирка, след като бе подпрян от Злати Вълчков, а Иван Рашев изпусна един завой, след като бе ударен от Жечо Маринов, който пък след сблъсъка бе чукнат от Диан Костадинов. Пилотът на евента Диан Костадинов постигна 10-та си победа на пистата СПА, която е най-дългото трасе в календара и е домакин на 15-тия кръг от шампионата за тази година. С тази победа той подобри рекорда на Кирил Кирязов за брой победи в един сезон, който в дебютната за БГФ1 2004 година постигна 9 победи от 18 състезания. Втори само на 10 секунди от победителя финишира Сашо Велев от Turbo Racing, а трети остана Иван Рашев от Рахо Racing. Димитър Дулички бе четвъртият пилот, видял карирания флаг, а след него пресече финала Жечо Маринов от отбора на настоящите шампиони при конструкторите клуб F1 Racing. Христо Петров завърши 6 и донесе първите 3 точки за отбора си Лотос Бентли. Тодор Георгиев и Илия Стойков завършиха също в точките, съответно на 7 и 8 позиция. Така до финала статуквото в БГФ1 успя да се възстанови и може да се каже с голяма доза увереност, че реда на завършене на първите 5 пилота съвпада с техните реални възможности за момента, ако естествено отчитаме няколкото отпаднали и неучаствали пилоти.